Град Пловдив е известен със своя стар град. Същевременно пък за хората, които са били в Стария град, виждат единствено едни стари порутени къщи, един невероятно призрачен вид. Как може това да бъде променено? Как може град Пловдив да се гордее със своя стар град? Наистина Стария град от перлата на Пловдив се превърна в един призрачен град, който се обитава и неосветен, призрачен и неосветен град, който по-скоро се обитава от бездомни кучета и котки, отколкото от хора. Изцяло проблема, причината и вината за да това за Стария град е в общината. Собствеността на Стария град е смесна. Тя е държавна и общинска собственост. Както държавата, така и общината не управлява правилно своята собственост. Знаеме за не толкова удачното дружество, в което общината е портирала своето имущество и което дружество е създадено не с цел да подобри, реновира и направи Стария град една атракция за Пловдив, едно атрактивно място, където да идват туристи и пловдивчани, а е направено с цел и малкото потенциал, който го има Стария град, да бъде източван в частни и корпоративни интереси, в никакъв случай в необществен интерес. В моята програма и в своите виждания за развитието на град Пловдив, за развитието на Стария град в град Пловдив, предвиждам създаването на отделна структура, която да управлява този град. Стария град трябва да бъде като един музей не само от регионално, от национално значение. И всичко в него да се случва по начин, както се случва в един голям музей, да речем както е в музей Официи. Този град трябва да има собствен бюджет, собствена структура на управление. Собствеността изцяло трябва да бъде дефинирана в държавна и общинска и в нея и да няма намесване с търговски дружества в тази собственост. Освен това, общината трябва чрез наредби и регламенти да установи правила и за частните имоти в Стария град. И не само за частните имоти в Стария град, частните имоти в Капана, в централната градска част и така нататък. Защото в град Пловдив, освен че не е атрактивен Стария град, в град Пловдив не е атрактивна и по-старата, историческата част на града като цяло. Археология, класическата архитектура, архитектурата от края на 19 началото на 20 век. Общината не прави нищо, че както общинската и държавна собственост в този сграден фонд, така и частната собственост да стопанисва, поддържа и управлява тези имоти, така че града да бъде чист. Наистина много е жалко, когато се влезне в Пловдив и се намирате в централната градска част и в Стария град, да се виждат порутени и несанирани сгради, да се виждат лоши комуникации, да се виждат липсата на указателни табели, липса на регламентирани места за паркиране, липса на увеселителни места, липсата на места, където традиционно да се развиват занаяти, археология, архитектура, изложби, ресторанти, т.е. места, които носят духа и очарованието на града и на региона.